GG. Shut up! Йо! Това видео е за Крис. Роустваме го. 3, 5, 4, 3, 2, 1. Буди се! Але да отиди в макрофитнес. Само ядеш, ке си или хепи. Нищо друго не можеш, освен да ядеш. Малко да отслабнеш. Ти си много дебел. Не става за нищо. Много си дебел. Малко да вземеш да бягаш. Не. Ти се прибиеш. Няма да можеш да бягаш. Ти само се биеш, но нищо не правиш. Защото ти си дебил, майка ти дева. Айде, давай, се стави на гард. Ако ме удариш, си видиш ти. Да, давай. Така. Друго. Ти няма да биеш с никой, разбра ли? Много си дебел, малко да обсваниш. Кем си мен? Макдоналдс! Давайте всички! Макдоналдс! Макдоналдс мен! Ей! Само ядеш, нищо друго не правиш, малко да вземеш. Да ти с малко да тренираш онова? Не! Ти си паниш като някакъв безумен. Като паниш, колем си с блока. Само ядеш. Също така. Ама Джин иска за тебе. Алекс иска за тебе. Алексей, също така. Ти каза, че няма повече антифриз, но ти си много тъп и не го разбра. Аре, давай. Припес, бри съм много добър. Само яде. Кепси мен. Макдоналдс мен. Също така. Хепи. В училище много си тъп. Макдоналдс мен. Хепи мен. Айде. Край. Пис.